Какъв беше проблема? Со си тръгнал от отбор, в който ти си избрал в един момент да играеш? Да, отбора беше доста добър. Един от грандовете в Беларус. Доста богат отбор. И единственото, което не ми хареса на мен и семейството, самия живот в Беларус, защото Беларус е все още комунистическа държава и визовият режим е много сериозен. Не се бях прибирал 6 месеца в България, аз съм много голям носталгик и носталгията направо ме се сипва. И това беше основната причина, че не се бях прибирал 6 месеца и не бях виждал близките си. Събрах си багажа и си тръгнах просто. Много е важно, може би да кажем за хората, които не знаят, че ти имаш и деца. Дете, деца, какъв е статутът ти? Ами да, съм семеен с две деца. Две? Две деца. Момичета, момчета? Ами, голямото ми дете е момче на 6 години и половина, момиченцето ми е на 3 години и половина. Видях една снимка във Фейсбук, в която и правиш прическа много сладко. Така ли трябва да е модерният баща? Не знам дали трябва да е така. Аз много често, много обичам да се грижа за нея, както и за сина ми. Често я къпя, оправяме косата след това, но съпругата ми беше решила да заснеме този момент и на хората ми станало интересно. А каква беше цялата тази истерия, история с този ММА матч? В смисъл, в началото го мислихме наистина за пиар, но пък вие наистина си се младихте здраво и си стана наистина бой. Ама там имаше някаква драма, нови участници, стари, пък футболист тръгва в ММА. Какво се случи всъщност там? Каква е истината? Ами, истината е, че матчът си беше матч. На какво ниво сме били и боя, доколко е бил технически добър, както на професионалните бойци, не мога да коментирам. Истината е, че имахме само, аз лично имах само 3 седмици за подготовка, а преди това не се бях занимавал никога с бойни спортове, ама никакви наистина. Дори във фитнес не бях влизал. Така че за краткото време, което имах, мисля, че стана интересен матч. Само дето това с фитнеса си го променил, защото си станал много здрав. Ами да, от този матч насам, след като имам толкова свободно време, по цял ден съм във фитнеса и нямам друго, освен да... Нямаше извинение даже да не тренираш. Ами да, аз обичам да тренирам, защото не мога да стоя на едно място и виждам, че се отразява. Доста хора ме питат какво правя, но хапвам доста и тренирам много.